Pozdrav sljedećeg i dobrovite kao naravno stvarno pozdraši. Oči kao da ako sam štiri dobro pozdravim sve što imamo prešli do komentara, dokumentiraju se hashtag žikarmi. Dečki, denska šo pravime? Denska pravime na reakciju, ali pre da započnem sa videota kako i seko je ovo novo video, znači takam da vi si izvijem za to še ovoj period idat onaka da kažem pološi video. Sljedećki, pored to še verovajte, onaka mi se na sobra baš mnogo работим, kaj laki bif na maturska, moj roden den sada se bliži za dva den. Koga izlegao pesna, 25.6. Znači ono, moj roden den, pesna, trovo isto sad i drugi projekti što ga работам за лето, значи ово јуни месец да поминем смислом от кебе на койна. Значи оно фул сум овој месец. Фул. Как ще можете да прометите и по инстаграм, те ще ме пратите. Те ще не пратите да следите ме ова вест. Днеска шо правим? Днеска правим реакция на едно видео, кое ще свика All your pain in one video. Сите твои нервози в едно видео. О видео е реално заради това, че еднаш ме има излезено на TikTok слично на ова и буквално се е точно. Ке видите сега заедно къде отреагираме. Той ставате лайк, а пред да започнем видеото, сакам да ви поканам на трово заради това, че сме лайв. Имате линк в дескрипция първ. Значи да добуваме акаунт с 40 плюс скинови на некои от вас. Значи ке си игра Zone Wars, ке си игра повеки така модови. Еден от вас ке добие скин со 40, т.е. акаунт со 40 скина, во кои има и OG, за те што се прашуват има и OG скинови, така да може да участвувате словно да играте Zone Wars, дойдете да се забуваме да играме, да се смееме и некој от вас да добие акаунт. Т.е. тоа е първ линк во дескрипција. Така да можеме да започнеме. Ајде да видиме. Ох, да, кој ке се удрчи. Да, кога не можеш да вземиш, тоа е толку нервозно, без разлика дали е игла, без разлика било шо, значи тоа е толку... Да, кога не можеш да вденеш, исто на опата ќе ми викнат на играм нещо, да и вдениме иглата, ово на кој одиш, значи оно се домачевиш на тоа спот и не бива. Да. Каж ми, ова, значи аз не сум много подсъртен и поти работен и никош не сум ни бил, али ова колко пати ми си има десено, не сте свестни буквално. Значи оно по-рано, кога църтав нещо, однака сакав нещо да направам и ова ке ми се деси. И аз... О, не. Кога ядиш и влакно ке найдиш. Най-лош момент. Най-лош момент, а верувам дека сите от нас ова го имат изкусено. Реално ова сите го имат изкусено. Али ова е еден от най-съебаните моменти. Да, ого. Съеждам сега, кога усекам. Ко ми текнува. Да, много пъти, кога пивам кафе, онака турско и сега жешко кафе, нали? И само да си топнем като бисквитки, пощото много говоря си бисквити, да аз тука се имам. Ай, рък, бисквити, буквално кай мене се имам. И онака ке стопнеш и поло ке се скръши внатре. Значи толкова нервозен и после ем бисквитта не можеш да я изеди. Ем кавето ке ти бива онака како мелен, како сок от портокал, свеж от седен. Ебе, начало майна. Ох, кога ке нагазиш кабел, не. Ово ми се има десено много пати, искрено много пати ми се има десено, не дай заебан моментот. Да, кога сакаш да стикиш и пръст, е сега ова не баш вака пръст, али викай сега овде некъде ке ти е пръст и от сами от блици сликата жълта ке излезе. Однака баш се сморна тогаш, не ми сега плово да слика. Да, ова ми се деси завчера. Завчера въртам TikTok, тък. Тука, значи муцката ми изкапа. Леле. Исто и ова. Ова ми се деше от скоро секош. Кога вадам нудли. Нудли много обожавам. За тия, що знам порано, кога стримам на YouTube, много наядав нудлен стрим. И однака ядам, сега мислам, се варах, нели, да ги преследам и ги падне, некой ги изпадне, па додека върна, значи... Да, I'm not a robot, па ова, па она, па ке кликнеш, ке та нося на нов таб, па трябва то да... Да, кафто, кафе. Кафе, ако не се има изтурено или сок или шо е дак, додека нож в особа не си човек. Ми се пропия кофе. Ова па колко ме нервира, тек. Страшно. Кога се ропнеш со лакто, значи струјата факе. Ау, ядиш лубеница от тука ти тече. Ох, кой е нервоз. Да, и то е вънатрахите се клада, леле. Си точно. Човече, мене, аз го гледам във видео, има повек, има втори дел, трети дел. Мене, човече, не ми се верува колко е сторова точно, како буквално некой да е дойдел мен да ме снимал. Да, така кокет се отворя, па... Леле, погрешка лъжицата, кокет я фариш.
Да, бръщи са и всеки изключи. Гледай са. Е, ох, колко нервозен момент. Ох, колко нервозен. Наочарки ти паднат, ключеви всеки ти паднат. Оу, кой чекиш в ВЦ? В момента най-як. Кога ти соя по ВЦ, а не миш дека да от. Кога буквално толкова ти соя да и некоя внатре. Момент. Е, ако ще гляте има други дела. Тото дечки за видео, ако вас се опомня, спорете обвязно да оставате лайк, да субскрибите на канал 25.6 в 2 сата, относно петък, относно за 2 дена. Излегла моята нова песен за 18-ти от мой роден ден. Не да, имам и 18-ти роден ден тази ден. Така дайте, очекувам честитки от вас, да ми честитите. И да слушате песната, да я лайкнете обвязно, како поклон за роден ден, да я споделите исто на Instagram, кой сак. Да ме заследите мене сега, така да той това снимаш повеки да кажем, не изгрем с някои от нарените видео, вече към на друго. Това е то. Поздрав сите, ропа, папа, па и. Awesome.